Здравейте! В живота на всеки човек идва някакъв момент, в който той смята, че това е вододела в неговия живот. Утре е вододела на моя живот. Ставам на половин век. В този половин век аз съм се опитвала да живея здравословно, доколкото мога, доколкото психиката ми е позволяла, защото понякога човек залита, пие алкохол, пуши цигари. Все още пуша цигари, това е ужасно. Но искам да ви кажа, че от 3 години правя фейс йога и това е най-доброто решение, което съм взимала до сега. Днес ще ви покажа едно прекрасно упражнение, с което можете да се събуждате сутрин, не да се събуждате се, пиете кафе, всякакви такива неща и го правите. И знаете ли как? Прекрасно. Значи това е следното упражнение. Трябва да събудите лицето си. Вижте. Нагоре и така. И надолу. Тук трябва да оттичате лимфата. Това трябва да повтаряте 30 пъти всяка сутрин. Повторете го. Една сутрин го направете 30 пъти. Искам да ви кажа, че минимум до средата на деня вие ще усещате движението на ръцете си по... Ето, вижте. Вижте. Точно така. Ето така. Трябва така да правите, за да може да оттичате лимфата. Защото лимфата насяда и какво? Ние подпухваме.